3000 метра надморска височина с Dacia Duster. Звучи абсурдно? Този SUV не само достига сериозни височини, но и показва възможности, които малко коли в този клас могат да постигнат. В Южна Америка специално подготвени версии на Duster участват в експедиции по склоновете на вулкана Охос дел Саладо в Чили, най-високият активен вулкан в света. Но това не е всичко. С цена под 25 000 евро, Duster често изненадва с проходимост, която го доближава до много по-скъпи SUV модели в тежки условия. Как е възможно? И тук идва най-интересното. Duster използва проста, но здрава платформа, ниско тегло и ефективна система за задвижване на четирите колела, която му позволява да преминава през кал, сняг и камъни, където много по-тежки SUV-та срещат трудности. Историята започва преди близо 15 години, когато Рено решава да направи достъпен, но издръжлив офроуд автомобил за нови пазари. Само за 10 години Duster се превръща в бестселър с над 2 милиона продадени бройки по целия свят. Доказателство? В Румъния и Индия Duster участва и в състезания, където се състезава с много по-мощни автомобили. Но най-интересното е, че Duster често изненадва с резултатите си и доказва, че офроуд способностите не винаги зависят от цената. Коя кола да разгледаме следваща? Последва и за още автомобилни факти. А ако искаш да подкрепиш канала, линк в профила,